Здравейте, приятели! Това, което не обявих в зеленчуковия комплект, от вълнение просто забравих, това е зеления боб. Ето, ще има и зелен боб в зеленчуковите комплекти. В момента го бера. Вижте как е насаден в царевичка. Ще има и повече от 3 царевички, най-вероятно в зеленчуковия комплект. За сметка, естествено, на краставичките и на другите неща, които преминават. Много градинари имат много хубави резултати, естествено, но гледат само шопска салата. А пък аз гледам много зеленчуци. В зеленчуковия комплект са включени над 15 различни вида зеленчуци, от всичко по малко, за да е хубаво и приятно. Естествено, според сезона е всичко. Някои от реколтата преминава, примерно както са краставичките, но пък имам втора, която съм сложила, тя скоро започва да плододава. Всичките при мен зеленчуци се застъпват. Ето тук, например, на тези лехи, в други видеа съм казвала, тук имаше зеле, броколи, него го реколтирахме, сложих царевица, зелен боб, ето сега и него реколтирам, като приключа до края на месец септември с зеления боб и царевицата, които ще ги обера. На това място ще сложа и спанак. Сидбообращението е изключително важно, за да може да се възвърне баланса в почвата, т.е. хранителните вещества да останат в нея, да се обновяват. Така и в природата. В природата, ако сте наблюдавали, тревата се сменя сезонно. Пролетта тръгва великденчето с голяма мощна коренова система, която да подхрани земята, да може да предизвика този бум на полезни бактерии, на компостни бактерии, на хранителните бактерии за следващите треви, които ще изникнат. Ето, затова е много хубаво. Ето, този боб е сят по-късно, но вече и той започва да плододава. Той е сорт джина, той е с изключително родовит боб, много мазен, много хубав. Него ще го бера в следващите зеленчукови комплекти, защото първо съм насяла белия боб. Ще го реколтираме него, ще реколтираме неговата царевица, от него ще имаме 2 бранета, повече не ни трябват, за да може да си реколтираме и царевицата. Естествено, шумките ще ги изяде нашата козичка. На вас ще изпратя моята сладка, прекрасна царевица. Вие всички много я харесахте, много им се радвахте предната седмица, за което много ви благодаря за прекрасните отзиви. Искам само да ви покажа още какво ще ни чака през есента. Ето там имам прас лук, който расте с пълна сила, от което аз естествено съм безкрайно щастлива. На място на някои от пътладжаните ще сложим спанак и ще имаме и спанак. Ще сложим рукола, ще сложа горчица, за да може да има разнообразие. Храна ще има до слана. Време слана, а може и даже и след това. Желая ви слънчев, прекрасен, усмихнат и прекрасен ден от мен. До утре и зеленчуковите комплекти.